Днес се включвам от второто помещение. Първото видяхте, вече имаме доста голям напредък, но сега е време да ви покажа второто. Така, зад мен се вижда все още сме на ниво строителна площадка. Ето така изглеждат нещата. Хубавото е, че напредъка е с боядисването. Снощи приключи боядисването, вече всичко е бяло. Чисто. Днес се работи по банята. Ето банята, която е в това състояние. И другата седмица ще се слага паркета. Защото така се случва в момента, че нагласяме да се използва максимално и почивните дни. Майсторите работят и вечер, работят и събота и неделя. Ще се работи на 3 март на почивния ден, така че това е напредъка. Изглежда, че все едно няма много напредък. Да, наистина е така. Няма много голям напредък, за разлика от другото помещение. Тук имаме плочки, те бяха в началото сложени. Има си доста работа, наистина има доста работа. Не мога да повярвам, че минаха вече 6 месеца, откакто работим по тези помещения. Откриването официалното предстои. Буквално ни делят няколко седмици и аз все пак съм така, стискам палци, че нещата ще се получат и може да не сме идеални, но поне ще можем да работим поне в едното помещение за сега с децата и младежите с синдром на Даун. Така че действаме. Аз съм болна отново от вчера, но въпреки всичко съм на строителната площадка, защото има нужда. Добре, спирам с видеото. Исках да ви покажа как стоят нещата в момента. Има работа, но се случва.